Добре, пробвай всички опции, молец, защото... Я ми стремете ли задка за си деше нещо. Абе, момчета, нещо, нещо така има Т-34, разбираш. 20 minutes later. Аз трябва го гръмна. Майко ми, какво беше с лампа, откъде изникна? Оле, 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 един я приключи. О, добре, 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 те си взривяват, излита, бе! Пускат ли? Едва ръкеста, човек! Да, бе, виждам, ама е някакво, не мога да преценя какво ги виждаме точно. Развален ти телевизора, някой е черно-бял екран. Чупил този телевизор. Ти нещо... Не го виждаме това. Бонга да... Бая си го наточи. Чакай да се доближиме и така. Чук-чук. Нок-нок-нок. Ай, да пак пицата. 35 куршуме, в мен не опитам да си отново. Да, ясно целият нещо куршуме. Мяу-мяу. Опа. Виж как умру, бе. Виж как обяснява. Всичко разбрах. Apparently killing a guy's closest associate puts a bit of a spotlight on him. Само проблеми няма, брат. I'm told they put a price on the professor's head, so we gotta move now. Is that clear? Can we get going? All right. And remember, the professor's paying you, not me. Not me at all. So keep him alive. Не му плащали. Transfer schedule, Bolingbroke are expecting a new arrival. Two of you are going to be taking our prison bus and making your way into the facility in its place. You'll be playing inmate and guard. Stay in here. Oh, that's useful. Nice. Then make your way to the rooftop. I'll get on the roof and give you a path to the prof. Meanwhile, the pilot will have picked up the plane and be waiting on the evac in the air. Whoever stole the bus will be bypassing the prison and torching it somewhere discreet. After that, it's just a matter of getting your guy out of the crank and getting him onto the plane. Everyone flies out of there except for the bus thief. Professor Reshkovsky takes control of the plane, the three of you on board. Professor's out of US airspace and reunited with his precious car. Simple. Easiest money you'll ever make. Speak soon. Сега, какво правим тук? Разделяме парите ли? Вуаля. Какво става тук? Какво трябва да цък? Ха-ха-ха, виж го! Скъм аз за толен. Иска вземе кинтите. Кефа ма, че из пръщито, което цъкаме среден пръст. Добре, така съгласен ли? Да, супер. По 100 бинки. 100 бинки. Чай, какво тук мога да... Това е Никич ли е? Prison officer съм аз. Аз съм демолишена. Готика е затворник, горето. Бе, че аз не съм пилот, защото ако бях аз пилот, нямаше да го направя никога този. Момчета, аз съм пилот, не обещавам нищо. Фай си Ники, че трябва да откраднат самолета и да го донесат, а ние с No Thanks трябва влезем в затвора и да избим 500 човека. О, и... sounds like fun. Да, ще се справим, май. Easy peasy, lemon squeezy. О, каква съм батка, човек, и си получих оранжевите гащи, за които мечтах по-рано. О, след като не му се получи да стрима готика, resorted to a life of crime. Това е скъм излед, това е. Добре, аз съм готов. Штоинк! Изи. Айде. Маски този път няма. Писме на вдъхани всичките обаче. 100 палки! Правим! No thanks, съм на пружилетка. Аз съм с някакъв такова за голф, бе. С някакъв стик за голф. Добре, аре, значи, кои сме? Аз. Кои сме до Велма? Никиш, с теб ли сме до Велма? Да. А къде е този Prison Bus? Качвай се при мен, ако искаш направо. Не, аз съм до Prison Bus. Къде е този самолет? Аз съм във Велма, ще си. Да, не, да, ти си с мен, ти си с мен. Ако Prison искаш да се качи при мен направо, да отидем там. Ма ти не си никакво с камиона, не, аз съм пилот. А то между другото, има някакъв начин, май дят може да се вкараме къстъм песен, например, сваляш си някакви такива роялти. Я съм го чувал, примерно, пускаш си цеца. Да. Да треперят. Трепни, трепни. Got your bonga. Стигава, само един път се дръпнах. Да зелене. И получава... Защо влезнах на срещното? И получавам лут, имаш ли зелено? Имам зелено, No Thanks го изпадка е сега последния. Аз взех последния хит. Добре, килом. А, беше съм в мили. Добре, убих... Не в километри. Отрепах това. Трябва да гепа буса. Взех му 2-3 лева. О, супер, ако си нематик камера. Добре, ме че ето аз съм почти до самолета. Може да бъдете сигурни в моите пилотски умения.
С малко свършва месец. Да. Аз съм много слаб, така че съм, се радвам, че, че не съм аз пилота. За вас не знам, че... Взех бус аз, сега трябва да го закарам някъде си. Литнахме. И вие ли трябва да гепите буса хвоста? Да, не, той трябва да ме вкара в затвора, защото съм лош. Откраднах дюнер от центъра и 14 дюнер затвора. Сега не мога да го изкарам. Как се кради дюнер? Идвам с бусица. Сигурно ще това са 4 години. Искам да пробоя съм този самолет. Добре бе, откъде трябва скача? Аха. Make sense. Е, какви сте завои, които правят? Значи малко съмително кръв тук на стъклото, кихнах. Така. Айде. Добре вечер. Излизам. Сега съм с някакъв стик за голф, брат. Такъв ако в някакъв рандом момент случайно ми остане време да подсъкам голф, винаги мога да поиграя малко голф. Затова си нося стика за голф. Оп, о, тук сега ще е много тъжно. Някакъв ти трябва проблем, да войдваме attention. Тоест трябва да сме chill as fuck. Е, ти трябва да караш малко, е просто да влезнеш в затвора. С кой се прибираш колесника? Аз с G. За малко да натисна F, ще се стане. Само F не натискай, батко. Аз съм кацал без колесница, защото не знаех с кой копче се отваря. Ти успяха да кацаш? Да. Аз пък съм бил в перка на самолет. Да, бил си в перка на самолет, спомням си. Флашбак. И после всичко съм бил в радиус от 500 метра. Под формата на кюре. Да, просто трябва да влезем вътре. А, тук липсват мрежите? А, не, ти са напред. Турбуленция. Не, ще отворят май. Или... Чакам малко, да не съм вандал. О, самолетът излива съм. Това не ми отваря, да не би да трябва... Я много нежничко продължи напред. Е така, нежничко бутни бариерата. Много нежно, не знам. Какво се прави в тази ситуация? Не биткам, а на това, ама нищо не прави. Я бутам антиневата. Момчета може да стане алако. Вижте, той напознава, бе. Той знае. Оп, ето тук ни отваря, бе. Е, това е, изи, всичко е наред. Той вече не гарва. Аз предснявам да не предсакаме нещо. Park inside the prison. Правим ли? Там да не отворят и тук вратата. Бирам вишина. Я тръгна напред. Чакай, тук не мога да мърдам. Турбуленция. Добре, стигна. Уау, тази врата видя ли, бе? Много бързо. Много бързо гиша. Ти ли сте вие или къде сте? Е, не сме в затвора. Не сме в затвора, брато. Сега ще трябва да убим много хора, само не умира и че тук е много тегло. Еми аз съм много слаб, по принцип, ама... Don't die, blocks. О, турбуленция, леле. Абе, какво става тук? Аз не съм пиян. Да пилотирам пиян. Я... Трябва да унищожа призън буса ли, бе? Давай, тръгвай напред. Не, има, можем да... Момчета, има такова изтребители. Виж, трябва да отидем там без да ни таковат. Да не ги убием още от сега, няма да е по-друга. Имаме голям проблем. Имаме много голям проблем. Да, сега трябва да зарезат бензин и да го запалят. Гонят ме изтребители. Мале, тук каква експлозия ще стане. Направо го поливам цялото. Аз се правя на възможно най-съмнителен. Стоп, орал, шут ми вика то. Добре, трябва да летя ниско, нали? Ами върви пред мене, брато, върви пред мене. Ама на мен ми вика, на мен ми излиза червен. Е, видя ли го? Тя сега се скрием, е. Що стана такава, брат? О, отгоре на стрелят, отгоре зад нас. Дай, скри си тука, смисъл. Изтребители! Оставай, давай, все четири ще го зрива на видра. Момчета, имаме много лоша компания, има изтребители тук. Така ли става? Да, аз съм с някакво. Брат, не знам, ние сме в затвора и е много тежко. Скамазно самолет, че разбираш. Това не може да дигне в момента повече от 50. Траги път самолет ли? Това път не разбрах какво беше проблема, че иска да... Да, между другото, ясно разбрах. Чека да не те застрелям си. Гръбъче е много лошо. Имаме проблем. Стара гепа някакъв самолет, хеликоптер. Да, отдолу и причината има много, пък аз няма. Разбирате ли, оцелиха ме, самолета ми се обърна, не мога да... Стана скамазия, момчета. Стана голяма скамазия. Изтребителя ме оцели. Аз тъмо се качвам в хеликоптера. Мега тегло. Тук май ще стане по-сложно, отколкото си мисля. Да, определено. Аз не трябва да съм пилот. Не, странно, че не ми дава оръжие. Дава ми само някакъв пистолет, което е супер лошо от някакъде. Да, не е готино. Аз съм с оръжие. Обяснете ми само как трябва да избягам от изтребителите с това самолетче. Но яко маневре, човек. Върти се като
Нормалник, това е. Въздушен аз. Не, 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 не. Сега не ми казвате, че трябва да карам това. Трябва с това ли е? Коста нотинг, как си е? Това е. За 100 палки толкова. 100 хиляди ще не даде, бе. Да, бе, трябва да се даде извор малко. Правиме го за 100 палки. Майко. Как се репортирава, трябва да фак? Айде, добро. Не, за страх ще карам 3 години с този автобус, пак. Той ние сме с автобус. Отиваме за сладолед затвора, нали така? Да. Към някакъв пич с оранжево. Добре, ще направя всичко възможно да избягам от изтребителите. Предполагам трябва да... Да, да, просто избягам. Ако летя ниско, не би трябвало да мога да ме прихванат, нали? Ще видим, това ще разбавя. Да, смисъл мога да пробваш. Мантинелата да ще ми отварят този път. И това беше супер красива кола, какво беше това? Айде! Иска да ни каже нещо, мама се отказа. Регепих автобусия. Ще иска да пита за мантинелата, какво направи. Всеки случай, много лева ли се дигат от тия хейстове? Доволен съм много. Да, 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 да. Така е. Хейстовете май са най-хубавото нещо, което може да правиш като пари. Май да. Ако направим 4-те хейста заедно, получаваме 2 милиона палки. Виж тук, Скаймастера ми дава съвети. Човека, който лети да не навлиза в зоната, преди му остава 30-40 секунди, за да не ви гонят 5 минути след това. Човека, който лети? Да, най-вероятно това за тебе се отнася. Ами, добре. Стоя тук и ще развявам гащите на... Аз мога да ти дропна оръжие. О, не, аз всъщност имам време. Аз имам 5 минути, за да стигна до там. Абе, ама това е предостатъчно май. Ама идеята е, че ако стигнеш по-рано ще... през цялото време. Като цяло това лети доста бавно. Абе, ама идеята е, че ако стигнеш по-рано и влизнеш в зоната, май почва да те гонят. Защото нас миналия път... О, але, ние сме на максимален брой звезди. На това. Добре. Ние сме брат... Да... Ние бягаме от затвора, смисъл. Prison Break, новия сезон, гледал ли си? Его е. Във вторник почва. Аз съм много фен на този сериал, между другото. Да, да, да. В смисъл, бях и нямам търпение сега да във вторник да пуснат новите серии. Добре, аз захождам към летището, понеже ми остава 2 минути и половина. Аз тебе трябва да те пазя. Да, да, не убиваме. Ми, ако ми кажеш как си пусна ракетите, ще е добре. Аз мога ли да претръча напред? Самолетът изгасна, да. Това не ми харесва. Тръж. Лета към теб, освен. Ми, да. Исках само патрони да взема. Трябва да има някой фляло някъде. А, Ники, че дигнаха се изтребителите. Да, аз нямам ракети. А, да, видях го. Това е проблема. Има двама пред нас, е там. Нямаш ракети, what? Аз съм на половин хелт, обаче това е лошо. Сменим радиация. Че... Не можеш да го направим, ако нямаш ракети. Аз ти трябва да ги виждам, шо ми? What? Не ми дава да сменя на ракети. Добре, пробей всички опции, молец, защото... Яме, стремителя, зад каза си деше нещо. Чакай. Броня! Save me, Lord. Ако имаш някакви... Толкова, колко е здраво. Ууу, има още. Оле-ле, човек. Виждам го изтребителя. Ако имаш ракети, такива ръчни, пробай с тях да ги свалиш. О, заключваме. Бач, как да го... Не, взриви ме, момчета. Дръж. Не, не може. Ти трябва да ги свалиш още. Тежко. Тук се забърках, оставам се. Абе, момчета, не че нещо така има Т-34, разбираш. Казаха ти да седиш зад изтребителя, ако можеш, и той ще да... Не знам. Няма да би или просто ще... С тап, така ли? Да, с тап става. Добре, еми това е друго. Аз с картечница се опитам да убия изтребител, как да стане? Няма как. Impossible. Добре, аз се силам към летището и правим същата схема. Така, виж пилотаж над планинските райони. Казвам ми когато си в хеликоптера, за да знам кога да се насоча. Добре, мина по най-преки път през планината. Окей, бос. Аз съм там. Излизаме. Това ми е познато. Значи с тап беше казал печагата, добре.
Фис, знаеш какво ми казват тук? Пилотът може да каца на площадката, в дясно му се пада, където има конни състезания и там да чака, докато му останат 30-40 секунди и тогава излита и си спестява доста от гоненето със самолети. След това лети зад него пак, за да не го стрелят. Опа, опа, далеко провори. Окей, това може да е проблем. О, о. Не. Умираш ли? Не, не. Разменяхме с някой съм. Настра го гръмна. Майко ми, какво беше с лампа, откъде изникна? Има някакъв под нас. Е, както гледам го убиваш. Аз каснах. Чакай, че само 32 патрона. Чакай сега, трябва да зарива автобус и взема хеликоптер идвам. 20 minutes later. Добре, аз тръгвам направо в такъв случай. Така се бях паркирал на сянка малко. И сега. Аре, умирай, брат. Имах и хил, супер. Чай, че е много трудно. То няма ли да умре, бе? Тебе те са някакви максимални броя. Добре, Ники, аз просто нямам избор, имам 30 секунди. Добре, умре то. Добре, лети към тебе, ама... Не, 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 лети към мен, просто търси, когато изпитваш стрелите. Не забравяй, чуем един живот, така че е спок. Добре. Има един в ляло да внимаваш. Ще се постарая да касна. Дано да ми стигне времето, въпреки че... О, не, няма да стигне времето. Какво? Добре, аз чакам да излетат изтребителите, ще опитам да ги пръсна, поне съм с ракети са. Добре, я взема да съм вече. Аха. Къде са? Тук има армор на ъгъла. Сега ще го взема. Добре, Никич. Чакай. Добре. Излетат изтребителя. Да. Тя ли го къде? Чакам, не, лети, не го виждам още къде, само на карта го гледам. Насочил съм се към него само като се появи. Добре, аз съм се сочил към теб. Има още двама само ме. Чу ли, Никич? Да, само двама виждам аз. Армор, взе ли го е тук? Над нас е. Къде е то армор? Над нас е. Чакай, чакай. Ето го. Фляо. Оцелих ли го? Не знам. Оцелих го? Супер. Чай, видя го то къде. Защо не стреля тъпи е такова? Така, един е аут. Той се удалечил най-вероятно. Дай, пробай пак. Идеята е да не ме прехваща мен. Бигу. Супер, супер. Има още един. Появих се още няколко там. Добре. Чакай, че съм се препотил, стой са. Давай. Маля съм на едно кръв бързо. Ти не знаеш колко е трудно това. Представям си. Но идва още един. Аз минавам някъде край теб, за да можеш да го прихванеш както трябва. Аз вече станах плюс 5 по-добър пилот. Давай, удари го, задай му. Браве, защо не го засечета по тук? Чакай. Пръснах го. Супер. И те са като Франкенштайн, а като зомбите са, не умира да е. А, не, бе, си. Колко ще го гони, бе? Айде. Те ще се спамат един връз друг, според мен. Приключихме го и тоа. Добре, мисля, че това са всичките. Още един има. Това е един, брато. Само един. Аз го виждам. Чакай се. Чакай, че не знам, на магия го оцел. Не дей така, бе. То, не вземе да му би се, представиш след това. Май, брато. Не моля ли се умирите, защото не знам как ги свалихте двата. Споко, споко, споко. Дикшот. Така. Чакай, някъде на самия пътя. Да, аз кръжа, само да не захапя някоя борче, защото... Ако искаш да взимай някакви роди. Може да стане много зле. Живей, живей, живей. Его е, чай сега да го фокусирам. Добре, Рашковски ма следва вече. Ако беше българ, не щеш да е рушвецки. Пуснах му три с ракета по опашката. Той, погледни малък човек от заря, виж ми героя. Еми, дава смисъл, той и аз. Супер, свали ли го? Да, още един има. А, тук вътре, можеш да качиш от заря. Добре. Как така от заря? Ей, чай, че убих това, бе. Добре, аз качвам, че чакам да дойдат при нас. Давай, не. Тая врата няма. Давай, отиваме направо към летището, бавно се движим. Та врата ме притесняват. Това защо отвори вратата, бе? Не знам. Аз ще го изчакам тоя с изтребителя. Аз бягам направо. Той къде изчезна? Аха, добре. Добре, че затворих вратата, брато. Намери ли се? Да, той не се затворих брата, бе, човек. Всякак те затворих, това сме могали. Ето, бе. Добре, момчета, къде сте? Без врата, йоу. Момчета, къде сте ви? Ние сме в пустинята и... Ние избягваме от затвора в момента. Добре, аз мога да кацна. Да, на 5 звезди сме и е пълен филм. Добре, направо е лате на летището. И ние сме на 5 звезди. Чакайте, защото брато по-добре не ми дай през тия камъни. На кое летище? Ами виж ме къде съм на карта. Ама ти казвам. Виж, има един самолет напред.
Кацнах. Кацаш? Да. Тебе гонят ли те? Кацнах. Да, гонят ме. Как лада са фъка? Кой е Рашковски? Вие ли голозите? Рашковски, да. Той е при нас. Той е при нас в буса. Да ви прикрия ли малко? Взели сме го. С хеликоптерчето. О, се ударим в някакъв кактус. Бързо. Бетонния храст. Бързо. Има два хеликоптера, които напият. Никич, започни да сваляш тези хеликоптери полицейските. Да, то са много вредни. Пет хеликоптера. Мале, ние пристигаме, момчета, идват хиляда работи с нас. Давай. Аз идвам за вас да ги и очистя, чакай се. Можеш ли да ги очистиш? Една поема. Наистина много. Давайте, момчета. Добре, очисти къдия... Знаеш какво, паркираме и тук, излизаме и влизаме бързо. Давайте бързо. В самолета ли? В самолета, бързо. А перката да я пробваме ли? Бързо, не, има много полицей. Убийте ги, убийте ги, няма да стане. Има ли място с толкова много хора, бе? Излитам. Давай. Че сега ще сваля хеликоптерите. Те дали паднат върху нас, ооо, това ще е най-пи. Ти представиш, че е. Разчистам ги, разчистам. Оле. Един я приключи. О, добре, те се взривяват, излита, бе. Пускат ли гласата за ръч? Чакай. Чакай, че тук става лахко агбар. Ако мога да ги свалите. Майко ми, само да не оцелиш. Едва ракетата, човек. Добре, един я, чао. Още един остана. Мисля, че го мастърнах, а? Да, бро. Оооо! Това беше много близо, браво. Мега найс, бро! Епични кадри се фащат. Да. Той се отказа, брат. Масла ще го пръсна, си знае, чак. Давай, знаем. Още ли идват? Да, ма те май идват към тебе по-скоро. Да, най-вероятно към теб. Дайте да бягаме. Бягайте ви. Аз не смятам, че тези хеликоптери могат да му направят нещо, никче. Да, нас продължават да се спълнат хеликоптери, но май не гонят. Айде да го отвлечем то затворника и да искаме още повече пари за него. Да се спълнат в един момент. В смисъл, защото сега трябва да избягаме, да? Така че сме перфектни според мен. Уу, first person, що самолет вътре на офешен, човек? Я, много луксозно така. Ама готик, да си сипеме по едно тук в този самолет, бе. В това не може, в един от хеликоптерите може, има така опция да сипва шампанско. Тя е по-луксозна. Майко! Момчета, това наистина е луксозен самолет така. Аз ги приключих всичките и те се отказаха. Той защо целият е в кръв, лад? Всичките сме в кръв, бе, само той ли е? Ти не знаеш, брат, през какви неща минахме, за да го докараме тоя тук. Вие сте с кръв. Аз изядах към 25 пакетчета. Да. Снаксове, всякакви вафлички. Люзе, трябва да изгубим полицията, между другото. Добре, изгубихме. Аз се изгубих. Ето, какъв дроп зон? Ай, спряме двигателя, момчета. Опа. То тук е дроп зона. Не, само не умири. Какво дропваме? Аз не разбирам. Той носи ли си пански, че ще го дропваме? Пише, че трябва да летиш май нагоре, между другото. Нагоре? Виждаш ли, стрелката показва нагоре. Май по височина просто трябва да е някъде. Добре. Да, във въздуха! Във въздуха има едно кръгче. Над нас. Къде бе, аз не го виждам. Е, там нагоре, буквално над нас е в момента. Добре, са захождам към него. Има хеликоптер, братон, направо. Захождам. Това никак че не е. Още нагоре ни, да. Аха, видя го къде е кръгчето. Да. Айде, мастерин, по-нависоко трябва да имаме. Еее, добре. Айде, всички ли скачаме? Какво става така? Сигурно. Това викам, мисля, че ме изпратихте, момчета, фака и цача. Какво ми изгони от това? А, той ще пилотира, той. Добре. Ние скочиме към. Ако умрем сега, кога, ще как си вадя парашута? Аз нямам парашут. Но имаш. Как? F. F. Добре. Аз се хеликоптер. Размазвайте. Можете да умрете с парашут. Трябва на плажа, момчета, да се съберем. Сравнително. Да, аз стоям на плажа. Ще плажуваме, ли, момчета? Това не е много хизи. Става. Аз след така ще се въртя в кръг, няма проблем. Как ги изплуваме? Човек ще не се отдава само. Трябва да се на first person. Що не излизаме? На first person се пусни. Чакай брат, то че се притесних много. Ох, топнах се във връх. И аз така. Аз бях на... Успя ли да изплуваш? Работа точно на плажа. Да, изплувах. Супер. Викам, представи си сега след всички тези неща да умра. Въпреки, че имаме един живот, нали? Ами, ако не те захапи някоя акула, чести ти 100 бинки. Не, Ники че да внимава 100 хеликоптер, че физето да не го доближава. Не, особено перката. Той е стържи. Трябва да се кацна. Не, е са. Алегал.
Не. Отръпни се. Бягай. Внимавай, по-правил. Рисков е. Ето го. Супер, момчета. Не, само не скаче. Не, трябва да се качим вътре, ти трябва да на... занесеш до нас. Събирам. Уверен си в своите пилотски умения. Абсолютно. А що се да така забива, не мога да се кача. А, добре, качих се. Айде. Тръгваме ли? Айде. Айде се ходим. Щеме в града. В града. Прибирам в гаража после. Е, само не си слагайте пръсти върху клавиатурата, някой да вземе да скокне, че ще е едно тъжно. Да. Внимателно, аз няма да пипам клавиатурата. Keep your fingers away, mate. Е, това е. Мастери? Да спусна на first person да го гледам. Само не е пилот Марини се вижда тук. Его бе, пилота 2017. Браво, е това е. Изи. Скамаза е пълен. О, отключих ачивмент, взех. Браво е. Е това е. Чупи, час и половина видео. Почти. Не мъже, а герой. Йес! О, я взех ачивмент. Най-после. Найс. Как съм бронз? 40 хиляди. 40 хиляди пише, да. Не бе, не е ли 400? 400 пише, ама взехме 25. Чакайте бе, пише много работи. Да бе, майка. Къде са парите? Виж какво става. Ай, дай 100 хиляди. Ооо! Ай, да. Не сме пръстихме от пари, бе. Общото е 400. 200 бинки. 200 биноци. Да има, и ранкче. Доста добре, доста добре, момчето. Перфекшн. Бима Рикия. Има за Рикия. Рикия. 200 палки. И за саламец. И бял екран. Бял екран. Ако бял екран, беше писало от черна екран, сега екрана е бял. Защото имаме кинти си го позволим, бе. Може да си избираме цветовете вече с толкова пари. Бели птици и екрани. Ма то стана, то дори няма лоудинг вече. Няма, то ние превъртяхме. Играта приключи. Айде. Айде, бе, изгоряхме очите на този бел екран. То нали филма беше, че лоудинга го пише с бели букви, затова не го виждаме сигурно. Измислили се го, не? Нека да не. Е, тук сме на партия. Е, момчета. По едно гепи. Успяхме, бе. Удри. Ето, другото, това може да е перфектният финал на епизода, така че ако случайно епизода ви е харесал, не забравяйте да цъкнете, ето тук, мутрите на хората, които се видят, да се абонирате за тяхните канали, защото правят лайки и клубчета, аз всеки ден ги гледам и затова нищо не свършвам, защото гледам по 5 часа клипа на ден. Йоп. И да, харесвайте този клип, иначе Сейтан ще дойде и ще ви открадне възглавницата, докато спите и ще бъде неудобно.